Artist Channels? Wieso? Sehr schön. Добре, сега ще направим тест 24 въпроса, за да разберем дали си артистичен. Добре, първият въпрос е, има ли разлика между думите нюанс и тон? Тайни. Да. Учил съм го. Учено момчето! Ой, как бе? Можете ли да живеете в неуютен скучен дом и да не забелязвате това? Да или не? Не. Определено не. Добре. Обичаш ли да рисуваш? Разбира се. Това ми е работата. Случва ли ви се да се обличате не според модата, а според собствения си вкус? Почти винаги. Значи да. Да. Добре. Говорят ли ви нещо следните имена? Мане, Ван Дайк, Хосе Рибера, Фалконе? Не. Предполагам за какво става въпрос. Грозен ли е почеркът? О, разбира се. Може би най-грозен от целия ми клас беше. Значи не ме познаваха бележника по снимката, по почерка. Димитър! Пиша като калиграф аз. Е, ти си добре. Стараеш ли се да се обличаш в една цветова гама? Само да, не ли има? Да. И не. Да речем да. Обичаш ли да посещаваш музеи? Да. Да. Ба-ба-да-дам. Ще спрещате ли пътя му, за да се полюбувате на залеза? Писа вероятно ти отговоря. Да. И не. И не. Добре, всички въпроси ли да и не? Да. Стига е. И това е положението, и не е опцията. Сега, виж, ако закъснявам за даскала, не бих се спрял да гледам залез или изгрев, в случай изгрев, защото да. Или за където и да закъснявам, ама не бих. Но, виж сега, ако е July Morning, да, тече. Добре, пиша го да, пък ще видим. Пиши го да. Обичате ли да чертаете геометрични фигури? Да. Ми да. Често ли постъраш се таваш галерии, то ми се чува? Е, не. Само когато имам мои изложби. Склонни ли сте дълго да бродите по улиците? Да. Обичате ли самотата? Понеже вероятните отговори тук са ограничени, съм склонен да кажа да. Така че, хора, не ви мислете за антисоциален. Обичам спокойствието. Струва ли се абсурдно, когато някой започне да рецитира стихове? Ами не, но ако го прави как... Не, в смисъл, ако го прави кофти... Yes, да, просто си яко да рецитира. Ми да, да, не. Да, какво? В смисъл... Да или не? Какво дали да или не? Струва ли се абсурдно, когато не. Някой започне да рецитира? Не, това са го писали хора, които са живели много-много преди нас и са били с... Много-много по-ясни виждания от нас. Слушаш ли музика само за развлечение? Не. Не само за развлечение. Дълго ли помниш красиви пейзажи? Да. Не, не само. Значи солнска памет имаш. За всичко красиво, да. Мислиш ли, че морските камъни са много красиви? Да, ако съм на 60 години. Опциите са да или не? Не. Обичаш ли нови срещи и запознанства? Разбира се. Добре. А нещо много полезно. Обичаш ли да четеш стихове на глас? Това не. Аутист.
Изпитвали ли сте? Предният епизод за, за негативизма. Да. Леле, едно говорим, друго правим. Значи, не мога оставя да ти влияя с моите негативни неща. Аз не го правя. Да. Изпитвали ли сте желание да изрисувате целите стени на стаята си в картини? Да, дори и съм го правил. Да. Често ли сменяш прическата? Сякаш не знаеш. Аз предпочитам да се замълча в случая. Направо цъка е, направо, да, да. Често ли разместваш моделите у вас? Не. Опитвали ли сте да съчинявате песни? Да речем нещото... По-скоро не. По-скоро не. Речем да не речем, ни го рекахме. Пишеш ли стихове? Не. Да видим всяко от положението. А, свършиха ли? Да, бе. Дай още. Имаш от 7 до 16 точки. Смисъл 76%. Понякога витайте в облаците, но макар и красотата да не ви е безразлична, вие сте по-скоро рационалист. Винаги съчетавате приятното с полезното. Това е абсолютно невярно. Що е? Дами и господа, ами защото върша само приятни работи, а полезните почти не ги върша. Ето, всеки искате нещо само като ни работа да прави. Да, аз не знам. Това знаеш защо се получи толкова неверен тест? Защото няма опции. Да, твърде малко са опциите за отговаряне. Заради това. Поработете по теста си. Да. Вие, ако гледате този тест... Online-тестове.com да се оправят тестовите. Да, малко поработете, защото те можете да изкарате към някой човек, който наистина не мога... Да. Не знае не много, знае не много за себе си. Така че... Да, бе, то реално може да побъркаш. Бъдете малко по-изчерпателни. Може да поводиш, примерно, ако не осъзнаеш, че имаш някакво сериозно заболяване, да. Ако си го направиш този тест, то ти каже, че имаш, после може да... Ако имате някой много такива силни почитатели на вашите тестове, може да ги... Да ги побъркаш. Да ги подведете. Много лошо. Така че да. Добре, понеже не знам колко време ми остава. Ими... Мисля да приключвам за днеска. Не, да приключвам. Кой беше? Пети пок на тръморета. Кана пета.